Здравейте, драги зрители! Отново сте на ежеседмичната ни редовна среща с мен, Димитър Бочев. Днес, като уникално изключение, ми гостува президент Стоянов. Ще разберете след малко какъв е повода и какви са основанията за неговото присъствие на екрана. Първо искам да се извиня за уморения вид, и той се дължи до обстоятелство, че цяла нощ съм воювал с фантоми, с сърфиращи в мрежата безделници, които оспорваха ролята на Петър Стоянов в опазването на гражданския мир в страната и неговия принос в приобщаването ми ни към НАТО оттам и към Европа. Аз се опитах да защитя неговото място, неговата уникална роля в тези драматични процеси. Доколко съм успял, не знае. Сега искам първо да ви прочета един кратък цитат от книгата на Филип Димитров «Митове на българския преход», която в това няма ни капка съмнение, ще се окаже историческа. В почтеността на Филип Димитров, надявам се, никой не се съмнява, та ето какво споделя той в книгата. Петър Стоянов пое отговорността за незабавно подаване на молба за членство в НАТО и Софиянски, независимо от тогавашния служебен министър, назначен от Петър Стоянов, и Софиянски, независимо от колебанията на някой от министрите, е предявил. Този акт беше от решаващо значение за страната и трябваше да се извърши подобаващо бързо, макар и тогавашния Национален изпълнителен съвет на СДС да нямаше убедеността, че моментът е назрял. Струва ми се, че този цитат казва много. Сега искам да попитам моя гост, господин президента, защо е била необходима и наложителна тази невероятна политическа скорост на процесите, за които разказва Филип Димитров. Най-напред, мога ли да погледна книгата и аз за секунда? Най-напред, благодаря за поканата. Съжалявам за безсънната нощ. Лекарството е само едно. Изобщо не трябва да се обръща внимание на повечето от тези хора, защото половината са чисти провокатори, а другата половина са невежи. Очевидни подлеци. Много малко от тях са невежи, от мен да го знаете. Сега, на въпроса ви. Когато говорим, че събитията от 10 януари 1997 и 4 февруари 1997 имат огромно стратегическо определящо значение за бъдещето на България, винаги съм имал предвид точно това. Въпросът не беше просто и само да бъде свалено правителство на БСП. Верно е, че имаше ужасяваща икономическа криза и хората вече не можеха да се справят с битовите си нужди, но от друга страна пък огромната част, особено от интелигентните българи, разбраха, че в момента, в който Чехия, Полша, Унгария вече правят реформи, вече имат ясни политически приоритети за членство в НАТО, за членство в Европейския съюз, България управляваше същата партия, която 45 години не водеше в обратна посока. Управляваше с претенцията, че пак тя и единствено тя може да реформира страната и да я сложи на европейския път. Това беше нелепо. За умните хора в България задача беше да бъде свалена на тема, точно така. И за умните хора в България това беше даже обидно. Това беше нашата закъсняла прашка пролет. Това, което ние не успяхме да изразим масово преди 89-та година, го изразихме сега. Но, вие сте съвършенно прав. Смисълът от отказването на БСП от властта. БСП беше принудена да се откаже да употребя точния израз, защото БСП в крайна сметка беше съставила свой кабинет. Дойде с този кабинет при мен на тази дата, 4 февруари, поиска от мен да взема папката с готовия министерски съвет. По конституция аз трябваше да я внеса в Народното събрание. Там БСП имаше абсолютно мнозинство. Аз отказах да взема тази папка. Свиках консултативния съвет.
Бях на ръба на правомощията си. Това беше изключително драматичен ден. И за мен, аз съм юрист, не само президент. И на този консултативен съвет БСП беше принудена най-сетне да се откаже от властта. Принудена до някъде от обстоятелства, от уличния натиск, но до някъде от вашето непоклатимо поведение тогава. Ами, аз встъпих в длъжност на 22 януари. На 28-ми им връчих папка с тъй наречения проучвателен мандат и пред всички журналисти, т.е. това е запечатано от стотици камери, казах, искрено се надявам да не изпълните този мандат в името на България. През това време поне 7 пъти ги призовах публично, чрез вестните, чрез медии, че те повече не могат да управляват. Страхувах се от гражданска война, това беше моят страх. Хората манифестираха, демонстрираха повече от 20 дни, беше студено, всички бяха страшно изнервени. Представи си един провокатор, който запали една кола в Пловдив или един магазин в София и това тръгне да се разпространява между хората, става гражданска война. Как ще го спреш? Само една искра беше необходима. Как ще го спреш? А гражданска... За мен няма съмнение, че при едно друго политическо поведение от вас като държавник, като държавен глава, изходът можеше да бъде и друг. Можеше да бъде и кървав. Да, най-вероятно. Това беше моят страх. И на този консултативен съвет, да бъда честен, точно страха от такъв непредвиден изход, защото и полицията вече беше демобилизирана. Не може да се справи с цял народ. Демонстрации София, Пловдив, Варна, Бургас, Русе, Дупница, да ни изброявам всички. Не може да се справи с цял народ. Тогава всички участници в този съвет, пред този страх, казаха на БСП, май наистина е време да се оттеглите от власт, и те го направиха на този консултативен съвет. БСП им повярва. БСП се изплашиха. БСП трябваше, представителите на БСП трябваше да организирам влизането им в президентство от едни странични подземни входове едва ли не, защото официалният вход на Дундуков 2 беше блокиран от, да речем, 5000 души, които демонстрират. Долу БСП, дайте властта. Ситуацията беше наистина много драматична. Не е лесно да се обясни сега. Първото, най-важното, което ми ще да кажа. За първи път българският народ предяви някаква ясна национална воля за смяна за системата и за посоката за бъдещото си развитие. Тоест, ако има основен, главен виновник за тези събития, това са участниците в тези демонстрации, които така демонстрираха категорична воля. Вторият главен извод, който трябва да се направи, защо е толкова важен 4 февруари, защото при отказа на БСП аз насрочих нови избори, те бяха последствие спечелени от СДС, Иван Костов състави кабинет, но междувременно назначих и служебен кабинет. Това беше предсказуемо. Точно така. Всички очаквахме, че СДС ще победи. Този служебен кабинет извърши две исторически неща. Първо, въведе валутния борд. Без въвеждането на валутния борд ние не можем да получим и лев външен заем, а без лев външен заем при тази хиперинфлация нямахме даже достатъчно зърно за хляб по това време. Представете си каква беше ситуацията. И аз си спомням, когато говорих с Улферсън, шефа на Световната банка, аз млад, наивен президент, без никакъв политически опит, го убеждавам, че тази държава заслужава да получи заем. Той вика, разсипана икономика. Малка корумпирана държава. Доскоро в формите на Съветския съюз. Кой е гарант, господин президент? Кой ще бъде гарант на този заем? Освен виждам, казва, той се засмя, вашия ентусиазъм. Доста по-късно, като се виждахме по други поводи, той винаги се смееше и казваше, просто ме обезоръжихте с тая наивност, защото това беше истината. Та сключихме съглашението за Международния валутен фонд. В интерес на истина, то беше приложено основно от правителството на Костов. След това, слава Богу, българската икономика се закрепи благодарение на реформите на това правителство. И второто нещо, което направихме, с което вие започнахте, и то е може би най-главното, поисках от служебния кабинет незабавно да подготви една молба за членство в НАТО. Ще ви кажа нещо забавно. Стефан Софиянски ми се обади. Ми господин президент, вика, ние не сме писали молба за членство в НАТО. Викам, добро утро, да ни пяза съм писал. Кой от нас е писал? Ние сме писали българите, я преди до тогава, молби за членство в Варшавския договор. Ама вие сте юрист, нали? Разбира се, седнахме в моя кабинет, написахме молбата. Така беше предявена молбата за членство в НАТО. Сега от този отказ на Филип, който прочетахте, и който ме връща в историята наистина, става съвсем ясно едно. Подаването на тази молба беше неочаквано. Дори за мнозина от нашите десни приятели, да бъда честен на много от тях, това им се струваше твърде прибързан ход. Филип го е казал добре, макар и в тогавашния Национален изпълнителен съвет на СДС да нямаше убеденост, че моментът е назрял. Точно така беше. Тогава и те ми питаха, господин президент, това ли е първото, което трябва да направим? А защо е била необходима тая
главоломна политическа скорост? Защо трябваше това да стане час по-скоро? Защо не търпеше отлагане? От гледна точка на сроковете, в началото на юни предстоеше най-голямата среща за разширяване на НАТО, която беше в Мадрид. Тази среща се водеше лично от тогавашния американски президент Клинтън. Ние говорим за февруари. Ако бяхме забавили и не бяхме приели тази молба, бях абсолютно убеден, че в едно ново народно събрание, макар и с мнозинство на Съюза на демократичните сили, една такава молба не можеше да мине до месец юни. Ще ви кажа защо. Защото в Народното събрание има опозиция. Защото тази опозиция ще ви направи от 10 до 20 възражения. Ще ви организира минимум 5 митинга и най-накрая ще поиска молбата да бъде разгледана от Комисията по национална сигурност, Комисията по външна политика, Комисията по юридически въпроси, Комисията по обществени въпроси. Щяха да направят всичко възможно тази молба да не бъде подписана до началото на юни. Ако България не беше подала тази молба в началото на юни, ние оставахме задълго, аз се страхувах даже да не останем и завинаги извън кръга на държавите, които са членове на НАТО. А без НАТО, с нашата стара привързаност към Съветския съюз, ние много трудно щяхме да влезем и в Европейския съюз. А бихте ли споменали с няколко думи рисковите, които вие сте поемали, постъпвайки по този начин, който се оказа паметен, който се оказа и много показателен за бъдещето на България? Какви бяха вашите рисковите, които вие като държавник тогава поехте и съзнавахте ли тогава тези изходи, тези рискове или ги осъзнахте в последствие? Да започна от тук. Аз нямах никакво колебание в това, което правя. Цялата моя кандидат-президентска кампания мина по този девиз. Аз непрекъснато повтарях, че България трябва да има нов цивилизационен избор, който включва членство в НАТО и в Европейския съюз. Второ, аз произхождам от семейство, в което от дете ми е внушавано това. Аз съм нямал идеологически колебания. За мен винаги мястото на България е била сред западните държави. Такова било моето възпитание, моята култура. Той, при мен нямаше никаква драма. Аз правих това, което съм го мислил от 40 години, докато съм бил така зрял човек. А не в сянката на Кремъл. Тук няма никакво съмнение. В моето семейство деца казва, баща ми, неговите 4 брата, тяхните съпруги, техните деца нямаше член на комунистическата партия. Аз нямам първи братов чет. Член на комунистическата партия. Сега, разбира се, това не значи Бог знае какво, но при мен така се стече. При мен нямаше колебание. Второто, което ми ще да кажа, не аз вкарах България в НАТО, независимо от всичко това. Истината е, че трябва да споменем и усилията на доктор Желев, много от изказванията си, той също говореше за НАТО, за Европейския съюз. Трябва да споменем и Соломон Паси, трябва да споменем и Атлантическия клуб, трябва да споменем онези народни представители във Великото народно събрание, които подписаха тогава молба. Тя изглеждаше доста екстравагантно, разбира се, защото представете си 90-та година, България трябва един ден да стане член на НАТО. Но всичките тези действия имаха голямо значение, разбира се, в така чисто обществен план. Някой трябваше да подпише молбата. Искам това да кажа нескромно. Някой трябваше да извади писалката и да поеме политическата отговорност. Да подпише официалната молба за членство в НАТО. И аз мисля, че това беше важното за България. Регламентирано ли е кой може да го направи? Дали министър-председател, дали президент? В онзи момент няма парламент. Единствената власт всъщност се олицетворява от президента, т.е. от мен, президент с 20 дни стаж и служебния кабинет, който е назначен от него, си реч изцяло под негово влияние. Никой не е поставил след това така на дискусия този въпрос и слава Богу, позагубих част от рейтинга си. Няма какво да се лъжим, огромната част, айде не огромната, но не малка част от българското общество, живееш със старите стереотипи за НАТО. Не огромнистически настроени. С бутилките кока-кола и ще дойдат тук да ни завладеят и така нататък. Това не беше лесно. И да ни развратят. Аз това го предвиждах, разбира се. Трябваше да избирам между рейтинга си и членството на България в НАТО и новия цивилизационен избор. Бях наясно, че не може да имам и двете. Или висок рейтинг, или категорично решение. Нямал съм никакво колебание. Какъв беше смисъл да ставам президент, ако ще отлагаме това решение, което беше решението на моя смисъл, на моя живот, ако щете на моята политическа кариера. И това е стана. Направихте, явно направихте държавнически, направихте национален, а не себичен личен избор.
Пак казвам, не бях поставен пред алтернатива. За мен беше повече от ясно, че това е избора на България, че той трябва да се направи. Слава Богу, вижте след това как времената лека по лека се промениха. Каква е ирония на съдбата? Аз загубих изборите срещу Георги Първанов. Само 3 или 4 месеца след като той вече беше президент на България, не му се наложи и той подписа договор за членство в НАТО. Това беше доста така ирония на съдбата и няма да забравя, тогава президент на Чехия беше Хавел, Бог да го прости, с когото бяхме, ще бъде нескромно да кажа, приятелски, но много добри отношения. Аз храня към него и до сега невероятно уважение. Ако ние имахме човек от калибра на Хавел, дето се казва в социалистическа България, нашето общество днес ще да мисли по друг начин. Както и да е. Но Хавел ме покани тогава в качеството ми на бивш президент да присъствам на тържеството. Един жест. В Прага. Аз бях в Прага, да. Когато се подписа договора, подписаха го президента и всъщност тогава не беше подписването на договора, а тогава беше решението за приемане. Точно така, но също важен акт. Тогава бяха и премиера Сакскобургготски и президента Първанов. Ситуацията вече се беше променила и за мен това беше много важно, да ви кажа честно. Тук ще споделя още нещо много лично. Много хора след това и близки мои приятели, хора, с които мислим по еднакъв начин. Абе защо, господин президент, на 4 февруари не смачкахме комунистическата партия? Те бяха тогава в много тежка ситуация. Отказали се от властта. Хората по улиците ги замерят с камъни. Пак за това. Аз даже им предложих тогава декларация за национално съгласие, ако си спомните. Страха от гражданска война, от разумите. Страхувах се, че като ги притиснеш съвсем до стената, не им даваш никаква възможност за маневриране и утре, когато започнем да работим по членство в НАТО, всеки ден ще ми организират демонстрации пред Дундуково 2 и по този начин ще поставят под съмнение желанието на цялото българско общество за членство в НАТО. Исках по някакъв начин да ги обезоръжа, да ги направя лека по лека съпричастни. Все се надявахме, че тази партия ще тръгне по пътя на еволюцията, така, по пътя на европейските социалистически партии и така нататък. Не исках в България да има такава дълбока межда, такава пропаст за и против НАТО, защото това ще да опоручи нашето членство в Алианса. Нали, не можеш да влезеш в НАТО при положение, че няколко хиляди души всеки ден ти маршуват и викат: о, НАТО долу и НАТО са агресори. Да. Ето, че хвърлихме светлина върху ние драматични събития от преди 22 години. Струва ми се, че аз трябва да благодаря на господин президента за гостуването ми, но струва ми се нещо по-важно. Струва ми се, че и България има за какво да му благодари. Благодаря ви за присъствието. Благодаря ви аз. И не четете повече тези тролови провокатори, да спите спокойно.